Сърбия граница тя в Каракола. И на слизане след тунелите много ме са това. И спрях, наблискахме се на една туалетна там и викам... Аде, ръжи по града, кажеш колко е Къде? на Великия. Там не знам, моя Вили беше, какво беше. Да, он беше от... И вече тук на Севлиево... Той много обича. Обаче пък смените на мен не са спи и аз Не мога да оставя тя да кара. И стана... Не, в Германия. Само в петък ще ходя. Ма то там ще е Защото не мога да кара. Чепо, знаеш колко катастрофи имаш по пътя? евро. И половината България. И това на места само съм падал пред. Една позната Не може така да си правила, трябва де бяхме на лодката с нея. Червени светели в тъмни дълга, като влезе Не бе, друг път да се светя сетили банята и да- Георги с траска. Ама на хората, като сме влизали в България, в Сърбия Каза с си, селя, трябва викаме да мигат на Колко се скъпи? 5 минути Много на скъпо бе. А и тук отдолу трябва да прави. Там на портовата. Ага. Това е тази значка, това марка. Знам на колко пари, обаче хубаво работи. Тя много така Е, прецизна. кофата, пълно ще На косач трепача жена. Да, да.